Private? English sucks. No, my English very good. Ето ви кода. Difficulty професионале. Мале, да ти потече канализацията над главата, докато спиш. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Фасмофобия. Нещо, което има доста хора от вас, които искат да гледат и поради тази причина го правя. Така че искам да струшите тежко лайк бутона, ако искате още на играта и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. За хората, които ще ходят утре на Комик-кона, ще се видим там. А сега ви оставам с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Добър ден. Але, две момичета. Добър вечер. Еднакво. Монстъра, да. Монстъра с най-бързия компютър винаги е последен. Верно. Колкото и пари да даде за този компютър, винаги е последен на тази игра. Мистер Трибо на компютър, пак зарежда последен. Така... Ето го, Разгеле дойде тоя. Сега ще почим заради пари. EMF Leader и камера взимам аз. Дучето се казва Елизабет Декстър, олеле! Е! А. Декстър. Какво взимам? Още взимам сол. Отворете го тоя бус. Гладен съм. Не знам как ще се не ядеш със сол. Ще пропусна. Ще пропусна. Не, не, не. Не беше гладен. Не, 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 не. Ти нямаш хубаво да ме храниш. Колко камери взехте, защото... Ще видим. Има камери. Да, да, влезвам. Да храни се с духа. Така, тук е хвърли учиния. Тука, тука, тука да, EMF! Да. EMF в кухнята! Колко е? Колко е EMF-а? Три. Трябваше да го снимем това, нали? Чакай малко да видя за голстърбове. Добре, аз съм тук. Чук, чук. Аз се качвам горе. Абе, как няма голстърбове? Как се отваряха врати, бе? С мишката, бе! Професионалист. Okay, okay. Е, да, не съм играл доста ре. Май не е там обаче. Е, виж, имам си огледалце. Огледай се, гледай само да не го счупиш. Изглежда ми толкова грозно тук. Пускай лампите, пускай лампите. А, добре. Няма ток! Ей, скамър! Монстър, няма ток! А, някой да дойде долу да снима твач. То умря ли бе? Това верно, умря ли? Пуснете тока! А! Ка, ръката, ръката! Кокъл, кокъл, снимайте! Къде, къде? Идам, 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 идам. Идам. Ще го снимам. Оп! Снимано е. Така. Така. Поверихте ли в мазето? HD снимка направих. Монстър е тока, не е пуснат. Знам, това ви викам. Ама вие не ме ли чувате през радиото? Еми чухме, че си го пуснал. Не, казах ви да го пуснете, защото не е горе. А, значи не е долу. Къде е то, то го е? Абе, пуснете ме! А, порчух нещо. Няма го и тук. Абе, за малко мисля, че излезе Ghost Event. Аз нищо не съм чул. Тъптето ме изтоптя за малко. Фокс, ако не ти топти, ще умреш по принцип. Беше близо до мен, Фокс. Къде си, Рашко? Рекси? Няма Рекси. Are you okay? Нещо с термометъра засякла ли си? Не, тук... Това, надолу. На кво? Добре, в кухнята пък е 0,3 градуса. По принцип там беше първия EMF, ама след това изчезна. Ами да, мисля, че е кухнята. Добре, значи е в кухнята. Да, да, тия съборни неща си бяха там. 0,1 градуса е. Ой, спанят. Чайте малко. Абе, хора, аз е тук в мазето. Да, аз 50 пъти казах някой да отиде там да го снимат. Това го махам за момента. Отивам да му взема книга и затваряйте вратите, ако обичате, защото да търся, за да търся просто отпечатъци. Това
Това го хвърлям, взимам и това за пръстовите и... Някой да му остави книга в някой да му остави книга в кухнята все пак. А, между другото в кухнята са поднали още две неща. Ох, стопа за гушето се чуваш. Аз ще опитам да говоря с нея. Донесете запалка долу. Я пуснете осветлението, ако можеш. Ще опитам да говоря с него. Не носете запалка долу. Палка долу! Не носите запалка долу. Ще видиш. Василия, имаш ли запалка? Нямам. Не носите запалка долу. Вземи и донеси долу. Да запалим пентаграмата. А защо ще я палим? Така ще я спалнем. Еми, ние не мога да намерим къде е въобще тая. Абе, шо не сте пуснали осветлението? Я сега питам. Но 50 пъти казах! Е, да, ама шо не сте го пуснали? Е, тя го изпрела пак, те да я знам. От енергото, какво ще правим са? Е, пусна ти, бе, мойко. Я чакай малко. А, ходила е! Вера, what's your favorite room? I'm your favorite room. Ама айде да ме оставите да говоря с нея, де! А, нещо има ли в ходилника за една? Фокс. How old are you? Фокс. Да. How old are you? Васена, ли знаеш, че трябва има затворно? А, не е, Васе, това съм мол. 3 hours later. Време е този пентаграм да светне! Чакай! А, да светне. Ма тя Сашко я фъка. Вижте. Дърво, мери идвам за теб. Како? Как съм мафка, бе? Тука съм. Слушах motion sensor даже. Имате половин минута, докато запада пентаграма. Добре, чакай, монстър, стой една секунда. Изчакай, не го пали, стой. Ще изчакам да провериш. Изгасете лампите в кухнята, моля ви се. Аз съм женско, бе. Не минавайте през това, през motion сензора. Я да видим дали ще мине. Айде на здраве, излез. Или си е сменила стаята, или няма DOTS прожектор по принцип. А между другото, знаете ли, че има шанс да е онзи дух, дето не гони, когато сме на групички? А, активността се покачи, да знаете. Той монстър е сам вътре. Ми, това е още едно... Монстър е, пали ги! Чакай бе, искам да гледам бе, какво ще палиш? Ма това са ми чак вътре бе. Да, той е сам вътре. Той е сам вътре, идеята да пали. Съгътни. Аз съм почти сигурен, че онзи дух, дето не хънтва, когато всички са заедно. Давай, влизай! Какво стана? Ей, излезе! Какво стана? Ще ви убия. Айде! Ще влизате ли или? Да, окей. Айде да го палим. Паля го. Ама смъч стиковете. Давай! Фокс! Давай, носи го! Ще го удара по... Някой умря, монстъра. Монстъра умря. Къде? Добре, разбрахме, че идва от кухнята обаче. Да, там е. Монстъра влезе в мазето, сигурен съм. Иди от кухнята. Не е писал в книгата. Добре. Къде се гътна тос? Фингърпринтове, монстъра умря в мазето 100%. Е, какви фингърпринтове, човек? Не, умря в мазето май, някъде към гаража умря май. Дали? Ами, там го видях. Чакай, сега ще видя, тук ми се чува в този коридор, че умре. Няма го. Да, е го. А, пише в книгата! Чувам го, как пише! Писа ли? Да, на драска. Какво написа ти? А, на драска. Чувам пизел. Мале, чакайте. Така. Ghostwriting имаме. Видях къде е умрял монстър и там вляво. В това. Okay. Добре, окей. Okay. Аз предлагам двама да пием такова Sanity Plus и да влезем двама само. Аз пия. Влизам. Така, аз и Фокса пием. Имаме ли параболик микрофон? И двете ли да изпия? Да, и двете ги пи. Сашко, стой отвън да гледаш на DOTS прожектора. Айде. Кръст нося. Давай. Ама проблема е, че няма как да разберем. Споко, аз вългам от това.
Ако сега, ако умреш, поне ще те помнят. Стой малко, той къде спамва? А къде е убит монстър? Ай сега ще покажа. Стой. Как да го взема това, бе? Така, искам да преместя камерата. Добре, че задейте не ме отговаряч. Да бе, човек, има само гоустрайтинг. Я гледай на тая камера. Коя? Някой да стоя. Фокс е тук, умрявайте го. А, не. А, е, той верно се скрива на най-хубавото място. Ай. Затваря всички врати. Къде имаме фридера? Най-вероятно е в монстъра. Няма, тука не виждам от трупа му. Брат, той се огънал като кренвиршка. Може би ще е добра идея да пуснем осветлението. То къде? В мазето ли? Не, не, чакай. Махни го него. Ела за малко, излез отвън. Ето го име фридера. Да, ела да видим дали има нещо. Сашко! Аз се страх! Спауна! Снимах я, май, снимах я! Четири беше. А, стой! Четири! Там тук ще спауна! Добре, няма EMF. Излизай! Отвори, бе! А, кръста изгоря! Тука е, тука е, тука е, тука е. Добре. Пет, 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 EMF, пет, чакай, промяна плана. Окей, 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 окей. Да, да, казах ли ти? Добре. Казах ли ти, чеп? Ами имаме... Не е полтергайст. Спирит или милинг? Чакай, чакай, или шейт? Трябва да разберем... Не, не. Може и шейт да е. Как? Ами фризинг температура няма, да, значи е спирит или майлинг. Спирит бокса къде остана? Трябва ни фингърпринт или спирит бокс. Чай, върнем още един кръст тука. Брат, няма го, а ето го. Давай, влизай. Взимай, говори с нея, въгъла. А, мина тук, що през това, говори. Къде си, шефе? Само удари. Are you a ghost? What's your name? Абе, говори каквото трябва, бе. Are you here? Какво и говориш, бе? Are you here? Проговори! Проговори! Това и аз го чух. Добре. Разгарай се! Майлинг. Демон, бегом! Значи е спирит. Милинка, милинка. Как милинка, бе? Спирит? А, опа. Спирит, спирит. Да бе, да бе, чай, аз мис кликнах. Между другото, на снимката на монстъра, нашия тиммейт умре. Май трябва да се тръгнем, ай сходим. Добре, ми всичко е... Но е написано черно, а бяло да заебе монстъра. Е, всичко е точно, идеални сме. А микрофона не знам защо не го зачита. Защото аз сложих микрофон вътре. Я, чакай, стой да прочита за спирата. Той май изобщо не може да се чува. Какво друго трябва да направим? Еми, нищо, готови сме. Параболик микрофон. Айде, айде, палим. Айде, към къщи. Време е да се пине малко. Време е да се поле. Това е приятел. Най-добрите овци сме, ей. Айде, let's go! Шитари. Тос пък. Аз си се еда, секунда. О, потризах! 160 лева. 260 бе, 220. 220 лева. Let's go! И сега чакаме отново монстъра. Ето, кой е първи? Ето го на... Кой е първи? Не ти. Ти никога. Така, този се казва Лиса. Бъкли. Пичми не е как се казва. Гей, сега как ще умре пак? Отида да умре първи, да. Кой ми открадна EMF-а? Аз, да си беше купил. Я да видиме. Тия ще се избият. Мале, с какви инвалиди играем. Homo sapiensи. Как ме нарече? А, телефона звъни, вдигни. EMF-а. Едно кой да го зона, върни. Не сам. Ouija board, майна. А, Ouija board. Така. Ouija board. Поправиш в моята стая. Ти
Тук е празно. Доста врати отворила, вижте за фингърпринтове. Ма няма мама. Снимка, дай снимка, тук дай снимка. Снимай го. Намерих си ръчичка. Мръдни се, бе. А, гледате ли за фингърпринтове? Нали с това съм в момента. И откъде да те знам? Не виждаш ли фенера, че има жълто отзад? Виждам, а може така да си го включил просто като те знам. Той е тук на пълни гащите. Кой отвори врата? Аз отворих твоята врата. Къде горе? Upstairs. Долу. Ай, Сашкото, говори с тея пуйджа борда сама! Това ти тъпото. Не те ли е сам? Къде е бе, Сашко? Горе. Ама къде горе? Ми е горе, upstairs просто. Е добре бе, лапе го upstairs. Бокс. Goodbye. Аз съм upstairs, къде сте вие? Аре тия ще умрат. Чайте да им пуснем тока ние. Някой отстайте. Ако знам къде се пуска този ток. Къде? А да, хел бе. Стойте да ги снимам, къде съм? Монстър е, къде са ти? Горе! Къде се пуска тока бе, хора? Няма нищо става това, само не. Аха, тука ще ето го. Пуснах ви тока! Дай напросим се. Е, не виждам. Отдалекате малко. Та, тука ли е? Къде е? Отвори врата. А, направих си. На вратата. А, IMF тука? Има, и тука има отпечатък. Има ли? Добре, има отпечатък си. Чайте да отбележим. Fingerprints. Майко, ти добри фотографи сме. Снимал го. Чайте малко. Кога да му говорим толкова много? Както стане си книгата? Монстъре, що говориш като от Кенефа? Какво? Нищо. Искаш ли да играем с него Hide and Seek? Не! Дай да играем Hide and Seek с него. Ще го питам за Hide and Seek. Айде, давай. Ай, лека смърт. Опа. Да, какво ще го питаме първо? Ама ние така и не разбрахме къде се намира. Еми, айде да го питаме за точна стая. Ама... Питай го коя му е любимата стая. Айде... Изгоря. Хънтва ли? Охо... Ето го. Лека смърт. Айде. Лека, Сашко! Умря ли? Живи ли? Сашко умря. Мисля, че е в коридора, защото доста бързо се спауна. Елате. Така сега като ти говориш духове. Не, е слезал. Отгоре. Отгоре са. Да, де, но мисля, че е тук точно в началото. Някъде. Доста бързо слезе. Защо не сте с мен да ви питам? Имам смъч, ти казах. Дайте да хвърлим кръст горе. Ако някой се е сетил да вземе, разбира се. Доста е активен. Десет? Някой да вземе такова. Вземете камера да сложим. Аз съм камерамена. Вие сте направи. Чайте му фърля кръст. Давай. Минам току-що май. Фърлям кръста тука. И МФ-чето. Ти не можеш да избягаш от моя смъчти. Ще го набия твоя задник. А. Я прането празно ли? Брат, няма никъде ИМФ. Кво е това, бе? Що ви чувам, че се е доста отдолу? Защото бъгва. Аз вземам камера. Ох, чух бибитк. Чух и МФ, ама не видях колко. Я монстър слез, монстър слез, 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 слез. Да гледам, да. Айде гледай.
Еми, не виждам нищо са. Мама, то черна камера, бе, брат, ти какво гледаш? Не, бе! Аз си го бях пуснал. Чакай. А, EMF-а. What? EMF-а беше бъгнал. Монстър, що си вътре? Казах ти да излезеш! Подгони ли го? Да! Да! Къде е точно? Ето, спря да... Жив ли си, бе? Не е жив. Умря някъде. А, да. Да, да, чух, чух. Браво. Браво. Нашият герой. Някъде тука го чух. Или в мазето. Да, и аз. Май в мазето, по-скоро в мазето. Мисля, че това е в момента, в който ние бягаме. Не, няма да бягаме. Чакай, бе, жена гадна! Излизам, излизам за сега. Да, дай да видим камерата. Ама ти... Затяваме ли като цяло нещо? Чакай. По фингърпринта имаме. Къде си я сложил тази камера, бе, човек? Нищо не се вижда! Сложих я на входа! Искаш да виж? Какъв? Освен ако вие не сте я мръднали. Аз буквално виждах до последно и накрая прия излезете, спрях да виждам на нея. Какъв ход, бе, човек? Къде? Е, тук горе. Виж я къде. Защо нищо не се вижда? Ама ти не си... Ама ти, брат, не си сложил DOS прожектор, искаш да гледаш, what the fuck? Чай, защо е нужно DOS прожектор? Еми, защото това търсим ние реално. Чакай, пия хапчета, стой. Стой, пи хапчета. Добре. Другирай си и ти бързо. А, така е много бърза линика. Идвай. Да, добре. Това прозвуча доста автентично. А, какво? Така, не е изял кръста, значи не се спомва тук. И според мен се спомва в коридора като цяло. Еми... Според мен в някой от стаите. Чакай, ето той ни подсказва, някъде тука трябва да е. Ето тука имаш ли фингърпринт, т.е. според мен е в тази стая най-вероятно. Стой. Ела, Фокс, ела да се върнем додолу за малко. Дай да видим сега. Добре. Така, той е минал през motion сензора. Ето, виж сега как се вижда. Преди не знам какво си гледал изобщо. Еми, не знам. Ето го, духа минава. Духа минава, защото motion сензора мига. Е, виждаш ли го? Да, окей, окей. Ама... Трябва да изчакаме. Гост турбове май няма. Няма, ако е изобщо в коридора. Да. А, 13, ена, тука! По коридора ходеше. Чай, май се спама в коридора, премести бързо това. Камерата. Не. Бързо я служи на там. Май в коридора. Давай, слизай да гледаме. Сигурен съм, че засякох него. Не разбирам. Ама горе лампите да не светят. Що е толкова светло? Да, чакай. Не. Не, не свети. А, свети, свети. Все пак той ще се види, дяма. Давай, ходи да говориш, ти имаш късмет с говоренето. Това го чух, аз ти казах! Нямам права да говоря с никой. Аз ти казах. Направих и снимка, но не знам на какво. А, ти снимка си направил даже. Да, успях ли го снимам? Footsteps снимах по някакъв начин. Къде си снимал Footsteps, да. Да, в тавана, брат. А какво ти отговори? Аз се стреснах какво да направя. Не знам, хвърлих на земята това. Просто избягах. Виж само, виж само саунд сензора какво прави. И показва къде е. Той се движи, виж. 3 hours later. Идва. Защо не затвори вратата, бе? Боже господи, нямам думи, брат! Аз си тръгвам. Ще отбележа Ghostwriting, понеже DOS прожектор. Не видях дима никъде и си тръгвам. Чайте да го отбележа по отрагайста. Горио! Ага. 0 долара. 5. 10. 3, 4. Чакай, как изобщо е? Горио, какво трябва да е?
Не знам как. Дот прожектор нямаше никъде! IMF 5! Кога имало IMF 5? Вие не го сложихте на правилното място. Чакай, а ние това намерихме като две неща. Ти си говорил? Ама... Да, говорене и фингърпринтове, сигурно си имаше. Ами не, сега докато обработвах видеото, видях, че не е имало говорене. Духът просто се е спалнал и Фокса се е оплашил и го е приел като говорене. А той си е издал звуците, които прави когато се появява. Така че от стряскане просто не е реагирал адекватно и заради това сме си помислили, че е говорене и оттам тръгна цялата грешка. Другото, което е, вратата долу беше бъгнала, както видяхте, не се затваряше, аз после го питах. И той не е могъл да я затвори, и аз не успях да я затворя. Сашко умря там, защото тя я е затворила, само че реално вратата не е съществувала. И така двама човека си умряха от нищото, накрая аз останах сам и при положение, че нищо не се получаваше адекватно, просто реших да си тръгна. Все пак надявам се епизода да ви е харесал и да сте се забавлявали с него. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте, бай-бай и до утре!